Кирил Йорданов е на 55 години. Завършва висшето си образование в Софийския университет, специалност право. По професия е юрист, а от 12 години кмет на Варна. Семеен, с един син. Роден съм и живея във Варна. Тук създадах семейството си, тук ще живеят и внуците ми. Кирил Йорданов е познат като упорит, открит и диалогичен човек. Носител е на десетки награди и отличия. След 12 години начело на община Варна, той увеличава бюджета на града до 4 пъти, възстановява училищното здравеопазване, подобрява инфраструктурата и осветлението. По време на неговото управление, градът няколко пъти печели приза за най-добро място за живот. ГЕРБ се доказа като градивна партия. С подкрепата на държавата ще направя всичко възможно за създаването на нови работни места и привличането на европейски пари и инвестиции. Варна е град на младите. Ще насоча всичките си усилия те да имат своя шанс тук. Ще продължа да работя за развитието на социалната политика и здравеопазването. Варна трябва да бъде културната и туристическа столица на България. Познавате ме. Варна е моята партия.